Кой е? Амай! Какво беше направила мама? Я кажи. Айде, отваряй. Това е някакво лекер пюре. Я да видим какво прави мама. Пюре от нещо си... Като банан... Какво има друго, мамо? Портокал. Банан, портокал. Мляко. И какво? Мляко. Мляко. Браво. Така ли? Харесва ли ти? Много големи ушици ти дава, мама, не? Така. Гладно ли е момчето? Леле, как се е фанало с двете ръце отстрани, да не падне, да не изпусне нещо. Да ми нататък да опита. Лекер. Я да видим красивата ти майка сега. Как ти моля те? Как ти дава? Ето. Моля ти си да те видим как така сложите и как премляскваш. Леле, свинско съзеле. Леле, колко е вкусно, гледай. Ох, мамо, и тебе те фанахме, как му... Така да не може да го губя още така. С тези големите ушици той не може да ги излезе, стига си му пълнил такъв сада като паток. Сашко, само ако се откажеш, баща ти чака, да знаеш. Да. Баща ти чака. Айде толкова, стига толкова, че после не мога да го печиме на тубата. Дай му да вземе да пие малко водичка. Айде. Малко да преглътне детето, да. Айде си е толкова.